Две отборни и две индивидуални отличия спечелиха децата на Локомотив Мездра на турнира Купа Черно море в Бургас. В надпреварата участие взеха 30 клубни формации от цялата страна, разпределени в 5 възрастови групи. Локомотив взе участие при децата, родени през 2010 година и при децата, родени през 2011 година. В борбата при момчетата, родени през 2010 година, участваха 8 клубни формации, разделени в 2 предварителни групи под формата Футбол 7. В груповата фаза възпитаниците на Стоян Стоянов записаха 2 победи и 2 равенства, които ги изпратиха на полуфинал срещу отбора на Несебър, където загубиха с 2-4, а в битката за трето и четвърто място победиха детски футболен клуб Звездичка с 4-2 и така заслужиха бронзовите медали. При момчетата, родени през 2011 година, се включиха 5 отбора, които играха в формат Футбол 7 по системата всеки срещу всеки. В тази възраст децата на Локомотив записаха 2 победи, 1 равен и 1 загуба, което им отреди второто място в крайното класиране. Двете индивидуални награди за най-добър хаос спечелиха Цветомир Карайванов при набор 2010 и Емил Росенов при родените през 2011 година.